На днешната дата, преди 125 години в село Сенник, община Севлиево, е роден Дончо Колев Данев, по-известен като Дан Колов. Той е 2 на 7 години, когато умира баща му, което налага да стане овчар, за да се прехранва. Напуска страната през 1905 година и заминава за Унгария. Работи като градинар в Будапеща. През 1909 г. се среща с българския борец Никола Петров, който го съветва да замине за Съединените американски щати, за да се издържа. Се занимава с всякаква работа. Хамалин, строител, железниците, миньор. Започва кариерата си на боец първо в организираните сред работниците борби. Следват победи на турнирите в Цирк Виктория от 1914 г. Когато директорът на цирка кани хора от публиката да премерят сили на арената със звездата Джеф Лоурен Циклопа, Данчо приема предизвикателството и успява да победи 106 кг борец. В двубой успява да победи много от известните по това време кичисти Джеф Лоренс, Збишко Циганевич, Джак Ришей, наричан още човекът цветкавица, Руди Дусек, Джо Стекър, Стренгуар Луис. Джим Браунинг и много други. Поканен на турнир в Япония, където паметно остава победата му на Джики Хиган у Душвача. Идола на японската борба не побеждава от никого като професионалист. След тази схватка тълпата прави опит да го убие, както и преди срещата му с Джики, когато през прозореца на хотелската му стая провучава с изключително точност нощ, обозначен да го убие, който Дончо майсторски избягва на коса. На големия турнир по Кетч Париж Дан Коув побеждава наред всички свои противници, включително на финала и Анри Дегуан. Човека с хилядата хватки, европейски, световен и олимпийски шампион. Тази победа му носи титлата европейски шампион и диамантен пояс. Наричат го Кинг Конг, кралят на Кетча и балканският лъв. Участва в матчове в Нова Зеландия. Австралия, Африка, Азия и побеждава забележителни тибетски майстори: Китайца, Уанфу и редица други. Участва в хватки и в Родна България срещу Реджинал Сики, в София, над Драгичано в Пловдив, над Стантен в Плевен и над някои големи български борци, като Тодор Банков и други последната година от живота си вече много болен, балканският лъв се изправя срещу много по-младия световен шампион Ал Парейра и до последно остава човек на честа, успява да го победи. След 30 години в чужбина той се завръща в родината си и е посрещнат като герой. През цялата му кариера е оговарян да смени гражданството си с американско, но до смъртта си той остава горд българин с думите. Чувствам се силен, защото съм българин. Над него родината е най-милото и свято нещо. Дан Колов е запомнен и с голямото си сърце, помагайки на множество българи, както и в България, така и в чужбина, а също и на наши студенти. Бидейки милионер, той раздава абсолютно всичко до последната стотинка за благотворителност. Първият самолет на българските пощи е закупен от него подава усилията си на българския спорт и създава школи по борба. Като тренира млади хора, но също така продължава да се състезава почти до последните си дни. Комунистическата власт след 9 септември 1944 година го награждава по смъртно съзванието заслужил майстор на спорта. И от 1962 година в негова памет Българската федерация по борба устройва международен турнир по свободна борба. Когато му предлагат да го откарат с Файтон до селото му, Дан Колов отговаря. Пеш съм излязал, пеш ще се върна. Отказва предложение за чуждо поданство с думите. Дан Колов е българин. Данков умира в България на 26 март 1940 година от туберкулоза. Погребват го срещу Балкана умишлено, Балкан срещу Балкана. Сред версиите за неговото заболяване е, че то не е станало по естествен начин, а Дончо е бил умишлено отровен продължително време от френски лекари. Известно е, че по това време са правили много опити той да бъде посрамен или отстранен от възможността да участва в схватки. Много хора твърдят, че това е истинската причина да си отиде от този свят този истински великан по сила и дух.